Добре дошли в днешните Чикенгън новини. Щраусова република спря доставките на горива за Узбекистан и Тигърска Прибалтика. Щраусова република съобщи, че те спират доставките на горива временно, понеже в Щраусова република има голяма инфлация и Щраусова република трябва да спре за време да изнася полезни изкопаеми и така нататък в други държави. Президентът на Щраусова република каза, че минималният срок докато пак започнат да внасят горива е до 21 февруари. Пета световна война, трети месец, 12 ден. Днес Чипалтаун реши да отвоюва окупираният от враждебните ботове град Чипчо. Градът преди да бъде нападнат беше реконструиран и направен в база от враждебните ботове. Градът беше вече за втори път опожарен с ужасни последици. Чипалтаун успя да го върне в свои територии. Жертвите са 23 000. Днес се проведе мач между отборите Локомотив Щраусовград и Атлетико Щраусовград. Локомотив Щраусовград победи Атлетико Щраусовград с 1-0. От Локомотив Щраусовград Петър Штраусов вкара гол в 94-та минута.